Така, хора, добре шли в новия шорт, който е още един поред. Казах ви, че днес ще имам много шорт, в един порен шорт. Искам всички да го лайкнете и да се абонирате за канала. Така, сега ще ранкваме емоджита. 5, може би да. Може би е добре за 5. Честно казано, бих му дал 8. Духчето 3. Клоуна 7. Извънземно 9. Дело 1. 6. Защо сложи дело на 1? Честно казано, не знам. За мен той е най-готин от всички тези. Заради това го сложихме отгоре. Абонирайте за канал с камбалката, че да може да има още видео.